Днес правим едно Audi A3 от 2016 година, което като цяло е доста добре. Единствено задния мост има доста ръжда. Колата вече е напълно завършена, направена с няколко вида димитрол по система, димитрол МЛ, димитрол 31-25, няколко ръце и запечатана с 49-41. Химически е спрян процеса на ръждясване и ние даваме 10 години гаранция срещу ръжда. Хубав ден от нас!